Вече натварихме колите, макар и с известно закъснение. Почти сме готови да тръгнем, останаха една-две коли само да се вържат и потегляме към Търново, където трябва да натовариме и седмата кола. Пътуване, автовозът вече пристигна във Варна и сега започва разтоварване, прибиране на колите в подземния паркинг, където ще нощуват и утре сутринта вече се подреждат в бокса на външния паркинг пред МОЛ Варна. Така известно закъснение и в днешната програма. Съоръженията вече са по местата си, паркинг е ограден. Сега ще направим една работна среща с ръководството на МОЛ Варна, след което изкарваме колите от подземния паркинг, където нощуваха и вече оформяме бокса. Михо 3,20, Ивката 4,20. Колкото пъти влизате по-близко до хората, винаги хората стрикват. Не се сеща едно такова задъхване. Арчи е стрил, Димитър. И идете през коруса. Така и го отворите, не е кой знае. Много ми хареса Кристиан, след това Ивката, че решите да минат от друга страна на лампа. Много е опасно, в смисъл да не се ударите и да се прекратите там. Сърцати момчета със склонност към пазаруването. Видяхте един мол и веднага се скъсахте да пазарувате и купувате. Още веднъж аплодисменти за любезните домакини от МОЛ Варна! Дами и господа, Ивайло Алексов!
започнах машина. Я да не чуя пак всички за Кристиан Ангелов. Дами и господа, да ви чуя Михаил Коцев! Всички застават за по-прачи! Само душа! Искате ли още? Готови ли сте? Не ви чувам! Поздравяваме всички с една по-голяма песен от нашия водещ Влади. Диджей Мунки! Не чуваме! После отмеча! Аз против Крутив, стои против! Бием като риф, с колата пак се учив! Няма с ми улици, никак и да имам! На пистата е лай, покажи им какво е тонът! Виртуални думи, ами само 300 и в мене се събужда веднага авантюриста! Аз не започва, днес ти ще журна! Казваме на дигните и караме на зумна! Публика крещи, усещаш напрежение. Виждаш две коли, Перфектно движение, пулса ускорене. друга затаяне! Моля си на музиката, бъде колко смене. Когато се участва, вълъка си механик. Ето е ръкави, без да чувства никаква паника. Следващото на тъй гол стана фиста! Няма значение, защото всички сме на писта. Сега Триша, 2012 година! Съвместното съдействие на България и Тринко България! 8-те героя! Александър Язов Матрицата! Кристиан Ангелов! Михаил Коцев! Стефан Цъков Арчи! Алеша Трун!